Да. Почваме. Здравейте. Стигаме до Стара Загора, до кръг. Пътния възел на Стара Загора ще бъде готов 8 месеца предсрочно. Той е буквално пред завършване. Строителите ще си спазят думата. Лот 2 участъка от Стара Загора до Нова Загора. Изпълнител е фирма Трейс. Общо 32 км. Абсолютно са в график, абсолютно са в срок. Абсолютно са в бюджет. Със сигурност ние можем да кажем, че на лот 2, независимо дали отгоре, дали от ежедневните проверки на екипа за управление на проекта на Пътната агенция, но ние наблюдаваме професионален мениджмънт, отговорно отношение, така че спокойно мога да кажа, ние нямаме никакви съмнения. От гледна точка на физическото изпълнение, участъка от Стара Загора до Нова Загора на 60% вече е изпълнен една година по-късно, а от гледна точка на финансовото изпълнение е изпълнен на 30%. Следващия участък е участъка, така нареченият лот 3, от Нова Загора до Ямбол. Този участък е 35 км, строи се от гръцката фирма Актор. Той е категорично в бюджет, в срок, стартира през август месец 2010 година и по договор трябва да е готов в края на септември 2012 година. Те обаче дадаха дума да бъдат готови за началото на летния сезон 2012 година и ние сме абсолютно убедени, че те могат да се спазят думата. Физическото изпълнение на гръцката фирма е 50%, а финансовото изпълнение е 30%. Нямаме никакви съмнения, че ще се справят, включително с тези 3 месеца предсрочно, които те дадаха като обещание. Голямата задача, която днес заедно с Лазар Лазаров дефинирахме и решихме, че със сигурност можем да се опитаме да направим и да постигнем, ако успеем в края на юни 2012 година да стигнем до Петолъчката, да можем да отпушим целият трафик към морето, чак до Петолъчката и вече там да влезе в съществуващия път. Най-тежкият, най-трудният, най-дългият лот е, разбира се, лот 4. Той е дълъг 49 км, изпълняват се от сдружение от 9 български фирми. Има 2 пътни възела. Този участък, лот 4 от Ямбол до Карнобат, към момента е в график, в бюджет и се изпълнява спрямо предварителната програма.
Имаме 12 км от него, от общо 49, които са проблемни, и отгоре можеше да се види по един страхотен начин къде е проблема. Преовлажнените плочви, блатата, напоителни системи с техните канали, които тотално са дезинтегрирани, напояват, буквално наводняват парцелите на хората, включително и зоната на магистралата. Ще бъде направен отделен проект. Този проект ще бъде направен като отделна обществена поръчка и единствено и само по правилата на еврофондовете в едно честно състезание ще видим кой и по какъв начин ще изпълни тези допълнителни укрепителни мерки. Най-тежкото е зад нас. Всичките трасета, просто самата магистрала е прокарана навсякъде. Няма нищо, което да й пречи. Абсолютно всичко проблеми от първият до последният са решени, така че това, което остава е, както правителството свърши работа, така и строителите да бъдат така добри и свършат работа.